Здравейте, хора! Аз съм Демон Кинг и днес ще играем на Унтреал. Мисля, че така се казваш. Само да пуснем играта. Че тук може и да отнеме време да спуснем. Това ще спра пътна пауза. И окей, тук сме и нека започнем с историята. Добре. Дождь. Обичам в дождь. What? Правим ся. Късам на таком. Да. О, не, падаме, не! Това не е добре. Ох, пребихме се. Умряхме ли? Не бе, как ще умрем? Това е. Не умира от началото. Извинете ме. В пръст ще направи така. Ахо. Yes. Просто не знам, ще го направя. Не знам нищо за играта, не съм играл, нищо, че не съм правил. Стеглих я вчера. Какво правим се? Аз съм чул, че я има и на български. Окей. Ох. Ах, чи! Как там ще? Какво направи, бе? Цвет такова. Уау. Дай. Какво? Ще ме убиваш? Какво правиш, бе? Не! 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 А? На ти! О, това майка ми. Да, ям, това е майка ни. Какво правиш се? Я? Къде можеш, бе, мама? Аре, бе, мама, кажи де. Не съм да махна ето това. Какво?
Окей. Окей. Аре. Значи ще трябва да следваме майка. Наистина? Какво правим сега, бе? Това трябва да го махна по тяло личе. Окей. Чакай, бе, искам да мина. Не мога да разбера. Знам само с кои копчетата. Може ли някой да мина? What? Какво направих, бе? Окей. Сета. Какво трябва да правим? Че не разбирам нещо. Още трябва контролите да науча. What? Какво направих, бе? Окей, пак ще спира на пауза. И окей, хора, върнахме се и разбрах как да мърдам тези неща. Сентър! Нека да отиваме. Fight. О, убил го. Няма значение какво казва. И това явно е новият ни дом. Аз вземах така голяма къща, ще да е баш кефа. Омри. О, what? Какво правим сега? Това ли? Абе, има, какво правим? Тук се трябва да има нещо. Значи било отзад. Окей. Не знам какво трябва да правя. Моля, обяснете ми какво се прави в тази игра. Нямам си никаква най-малка представа. Просто я изтеглих. Нямам идея. Какво ще правя? Айде, бе, не може тук. Какво става? Окей, отколко. Окей, много време не мога да разреши колко, бе. Какво трябва да правя? Аре, бе, какво се бавиш? Какво сте страци, какво сте сматаци? Тук ли нещо е? Кажете ми какво трябва да правя. Какво трябва да правя? Чекам копчетата. Какво трябва да правя? Моля ви се, обясните ми в коментарите. Окей, това ще бъде всичко.
Явно се оказа, че не мога да играя тази игра, но ще продължа. Стига да ми напишете в коментарите какво трябва да правя. Надявам се клипът да ви е харесал. И чао. Ей, ти, да, ти, виж ли този тук? Шибни го. Виж ли този тук? Тук може да се абонираш. Сподели видеото във Facebook, MySparks, Google+, и всички тия програми. Тия сайтове, сета. Тук. Напиши един хубав коментар. Публикуй го. Разбрали какво да правиш?